Добър ден на всички. Искам да ви благодаря, че присъствате на днешния прием, би го нарекал, на тези прекрасни млади хора на Стара Загора и на България в общината. Поводът е, разбира се, техните успехи, които страшно много ни радват. И то в една изключително трудна сфера и много престижна, бих казал. Това е математиката. От 4 олимпиади имаме завоювани общо 9 медала. Така че успехите наистина са много сериозни. Това показва, че в Стара Загора има много сериозен потенциал от деца, които притежават интелектуални умения, които имат устрем и които са насочени и от родителите си в правилната посока, защото освен ум и упоритост, трябва човек да работи и в правилната посока, за да има добри успехи. Това, разбира се, нямаше да се случи без активната дейност на господин Любенов, който за пореден път така казваме, че действително човек, който заслужава да бъде удостоен с най-високото отличие на Стара Загора, защото именно той стои в основата на тези успехи и аз искам да му благодаря, да използвам този повод отново, тъй като знаем колко е неблагодарна работата на учителите, просветителите в днешно време. И това, което вие правите, е действително много достойно и дава ни сериозни и хубави резултати. Така че сега бих искал да дам думата на господин Любенов да каже накратко за успехите, като човек, който е послал пътя пред тези деца. И след това всеки от тях, ако иска просто набързо да каже няколко думи, или родителите, ще имат тази възможност. Така че още веднъж искам да ви благодаря за упоритата работа на децата. Продължавайте същия дух, защото вие сте гордост не само за Стара Загора, но и за България. Заповядайте. Уважаеми господин Тодоров, уважаеми колеги, уважаеми деца, ако се помните, преди 3 години бяха 3 на медалистите, сега вижте колко са. И може би това е най-голямото постижение. Не толкова медалите, колкото това, че увличаме със себе си повече деца, повече родители, които са част от успехите. И нямаше да бъде успеха толкова добър, ако в самото начало ни не бяхме получили вашата подкрепа. Казвам го абсолютно едно към едно, без всякакви подправки, защото с първото подпомагане на Мишо в Сингапур 2015 година, след това се появиха други. Ето вижте какво се случва. Случва се, имаме Йоан, който тази година има 2 медала от Бангкок и от Сингапур. Тоест 2 пъти е прекосявал, стигал до екватора и 2 пъти се е справил с времето. Имаме шампиона на Азия от миналата година, Теодор, който тази година в Сеул, в Южна Корея, не само спечели бронзов медал в състезанието по решаване на задачи, но той имаше разработка, която на трето място в цялото състезание, числовата редица на Фибоначи. След това Миро, който миналата година спечели купа, тази година в Сеул пак беше и спечели сребърен медал. И сега да не пропуснем сребърния медалист Пламен, бронзовия медалист Наско и най-накрая нашите златни медалисти Любен и Сашо Данчев, Любен Карманов и Сашо Данчев. И виждате колко много имена споменаваме, дори в бързо темпо го карам, не да омаловажа заслугите им, просто защото първо това много ни радва, изключително. И второ, успехите вече, зад успехите стоят не само един човек, стоят няколко учители, примерно ще спомена името на Пенка Парапанова, името на Васил Стоянов, бивши директор на математическата гимназия, които продължават да работят, въпреки че са пенсионна възраст, но тези хора знаят какво е това олимпиада и знаят какво е това да работи с талантливи деца. Не че другите не знаят, но при тях това е доминантата.
И в крайна сметка се получиха тези неща и нашите деца бяха посланници в толкова точки на Азия. И сега някой ще попита, що в Азия? Ами в Азия, това е меката на математиката. Първите четири места на световните олимпиади са Китай, Корея, Япония. Е, там е истинската конкуренция и тази година Теодор каза, кой казваше, колко много китайци имаше. Ами трудна работа да се пребори с толкова много китайци и то всеки китайци е потенциален световен шампион. Така че много, много са трудни състезанието, но много по-важното е, че децата са повече, много по-важното е, че родителите, които ни подкрепят, са повече. И всъщност за всяко едно състезание ние, ръководители на българските отбори бяха от Стара Загора. В Сингапур беше Ева Михайлова, в Сеул Валентина Минчева, в Банкок бащата на Сашо Данчев и в Надя Карбанова беше в Хонг-Конг. Така че ние така в общи линии, нали, разбирате, да не казвам какво имам предвид, че Стара Загора трябва да бъде доминантата и така и направихме. И благодаря на всички журналисти, които отразяват успехите, защото това е наистина един светъл лъч, който не бива да пренебрегваме. След лошите новини има и хубави новини. И това са хубавите новини. И благодаря на тези деца, и дай Боже, да продължават да се развиват, да увличат сред себе си. А още един резултат, това е брата на Теодор. Миналата година в интервю по нова майката каза, че дано Теодор бъде пример не само за другите деца, поне за брат си. Той вече е пример за брат, той има бронзов медал от Сеул. Така че това е, мога да кажа. Благодаря за вниманието. Любашкин, може да кажеш само трите най-важни неща, за да стане човек шампион по математика? Три неща, не повече. Няма защо да ги броим. Всъщност, това са три необходими условия, може би таланта, труда и да намери подходящата среда, в която да се случи това нещо. И за всяко тези три неща може да намерим още три, така степен на тройката ще стане. Благодаря. Заповядайте, въпроси. По какво се състезават децата? По няколко дисциплини се състезават, според мен. И изучават ли материала, с който те се представят на олимпиадите в съответните класове? Да посочвам ли Миро? Ами, математиката, четирите основни дисциплини са геометрията, алгебрата, теорията на числата и моторика. За всяка от тях има още по стотина теми, които трябва да се разгледат. Според мен на тези азиатски олимпиади не може да се разгледа всяка една от тях. И през това си имаме националните олимпиади, където наистина 4 задачи за 4-5 часа описване. И това горе-долу обхожда почти целият даден материал. Затова, освен азиатски състезания, трябва задължително да си ходят и на националните ни състезания, пък кой знае, може пък някой един ден да се класира на... да влезе в отбора за международната олимпиада. И това по принцип трябва да бъде целта на всеки един математик, който се опитва да стане шампион. Поне за мен. Също така искам да благодаря на господин Любенов за подготовката и най-вече също така да благодаря на учителите и на директорката на профилирана природа математическа гимназия град Стара Загора. Миро, разбирам, че си 8 клас. Да. Скучно ли ти е час с другите по математика? Ами не знам, още не съм почнал училище с вас. Е, 7 клас не беше толкова скучно, сега ще видим. Сега ще видим. Миро, спечели тази година и конкурс на списание математика. Как се зарази по математиката? Ами, първо исках да вляза много в математическата гимназия и затова ходих при господин Евтим Кънчев, който ме подготви супер добре и бях втори на състезанието. След това една година не ходих толкова на състезание и след това отново почнах да ходя вече при господин Гледанов. И седми клас наистина имах по-големи цели от тези азиатски състезания. И затова
почнах да ходя на лекции в София при господин Емил Колев и госпожа Невена Събева. И оттам вече се занимавам супер сериозно с математика. В смисъл, интересно ми е, в смисъл, не мога да се почувствам добре, примерно в часовете по изобразително или различно сега часовете по информационни технологии. Но всичко това го правя като цяло, за да вляза в добър университет. И това са ми целите. Какво искаш да учиш? Ами искам да се занимавам с компютър сайенс. Да бъда в IT сферата. Това е. Те да си имаш математика, за това ти му се учиш. В IT сферата ти има. Правилно се ориентирал. Правилно. Друг някой? Искаш да кажа нещо? Знам да те натрести да чуя. Аз искам само... Това всъщност представлява звездата на Бенат Стара Загора България на 12 септември 2018 година. Това е небето над Стара Загора. Да, в момента. Да. Над математическите звезди. Да. Много благодаря. Желавам се успех на вас. Българското знаме също да има. Може ли с тази група? Да, ще се направим всички наши. Елате и преките да се снимаме всички. Приедуваме с това, че... Ще бъде заедно. Много си сериозно. Зели. Сашо, усмихни се. Много зели вече. Ева има зели. Браво. За игрите нищо. Играете ли освен математиката? Игри няма ли? Е, сигурно има попита. Няма начин. Е, има. Как се задоволявате? И тренирам футбол. Футбол? Браво. Къде? При Драгово? Да. Аз искам да попитам, господин Дърнов, за тези престижни награди, виждаме въпроса, както казвате, предмет на математиката, но съпоставимо ли са, примерно, такива форуми с Европа, с Америка? Как ще виждате вие като специалисти? Там обърнаха ли внимание на тези постижения на българските деца? Говори, колеги, медии, въобще. Аз само за Америка ще кажа едно нещо. Примерно Наско Стефанов, който е професор по математика в Канзаския университет, който така сме се срещали, когато е бил ученик, в отбора на Съединените щати, първите 6, първите 5 са китайци, 6-те е неговата дъщеря. Мисля, че говорих на въпроса. За Европа е малко по-различно. Примерно вчера Христо, който миналото година беше тук с сребърна медал от Малайзия. Той в момента ще учи в Германия и просто вчера е било събеседването и немските учители са били възхитени от това, което той знае, което показва като резултати по математика специално. Така че дава два конкретни примери, но те не са съотносими към всичко. Но още един пример. Примерно тренера на националния отбор на Съединените щати по математика е Звезделина от Русе. Също тя е помощничка на Тито Андреско, който пък е от Букурещ. Въобще, такива разни такива наслагвания на неща. И наистина, специално, както казваше Кремик Кендеро, в математиката има какво да показва на света, особено с ученическите олимпиади. И дай Боже, по-нататък тези деца не само в, като олимпийци. Това е една емоция, между другото. Не знам, си, може би всички разбират, че това е едно увличане към нещо по-голямо. Това е.
Тая емоцията трябва да бъде транслирана в нещо по-голямо. И мисля, че повечето от тях го постигат. И ако се върнем назад във времето, примерно един Цветомир, който в 91-та година стана световен шампион, и той е двойни специалисти в Google, Стара Загора, Цветомир Петров. И не само. Сина на Павлин Пеев, който бори шайки специалист в Штатите. На Дон Печерковска сина е Ибраян. Другия, въобще много хора, които в момента са доминанти, те минаха по колегиалите. По математика, по информатика, така че. И още един въпрос, ако позволите. Има ли ученик, който не сте успели да научите на математика и това е дълбитне? Сигурно, защото, примерно, преди няколко дни срещнах дъщерята на покойния доктор Желев Мария и тя ми каже, господине, а сега съм в университета и като слушам и нещо ми напомня. И по едно време се сетихме, вие така преподавахте. Сега не знам какво искаше да ми кажа, но тя беше достатъчно искрена да кажа. Все пак малко се разминавам от... Всеки индивидуално. Какво има до края на годината? Тези деца ще продължат ли някъде в някакви олимпиади въобще? Там Стара Загора ще участва. Любен е поканен в турнира на шампионите в Джакарта. Индонезия, Любен Карбанов. Той спечели тази квота и това е вече супер нещо много и такова. Не знам, на 28-29 декември ще бъде. Заедно с още българчета и, както казваше майката на Оги от София, казваше посрещане нова година самолета, вероятно. Но вече всеки има право на избор и още едно състезание в Пекин, световното отборно първенство. За съжаление, ние все още не сме готови за това. Там в Пекин конкуренцията е жестока, там трябва 6 индивидуални състезатели от един същ клас, от Комойските училища. Така че сега задоволяваме с индивидуалните успехи. А пък все пак така се изпрати покани до двете математически гимназии в Казанки в Стара Загора, които ми са на сърце, защото по обясними причини там съм учил в Казанки, които тук работя и живее. Но и много желаещи всъщност да се присъединят. Има, да. Да, ами, спомните ли феврали месец 15 човека бях в Бангкок и още 8, 23 май има едно сечение, сечението Йоан. Значи 23 минус 2, 21, 21 състезатели спрямо един Мишо 2015 и трима Мишо и Рупчо и Христо 2016. Така че се увеличава. И то доста сериозно. Да, абсолютно. Да. Което... Сигурно няма да се говори за Старозагорска школа в математика. Значи школа има всякакви. Нашата цел е дори не толкова да се стремим автоматично към някакви такива понятия, тъй като днес ще направим един филм за нова, така и още ни дал една така идея на журналистката отново, че в Стара Загора всъщност е роден Иван Салабашев. Той е автор на първия научен труд, в български научен труд по математика. В Чехия той е публикува. След това да се спомним, първият математически кръжак в Стара Загора е пак Стара Загорец, Георги Шишков, който след 45-та година отива в Германия, там създава немско философско дружество. След това Мимино Балкански. Професор Станилов, който от Горно Ботево, Генчо Скорлев, Димитър Скорлев, който се отказнал и още колко много. И математическа лингвистика също, но това е нещо по-модерно, а да не говорим за древната математика, която си... Така че тук има нещо, което е енергийно поле. И не случайно сме център на Вселената. Добре, че китайците не искат децата да са вносили. Защото един клас от едно училище... Ами нека да поздравим още веднъж нашите малки шампиони. Да благодарим на господин Любенов, на родителите, на вас, разбира се, че отразявате и да им пожелаем още по-големи успехи, а ние да им помагаме с каквото може. Успех още веднъж и благодарим. Спасибо.
Благодаря.